Имаме Мойсей и започваме да го разпитваме веднага. Свърши предаването. Има ли много емоции? Има ли силни изживявания? Какво се случва с тебе? Ами, доста ни е забавно също. В смисъл, януари месец е едно затишие, но точно след като свърши предаването, един месец имахме участия, разни партита. Забавлявахме се супер много. В момента с Ангел имаме разни проектчета, върху които работиме. След 2-3 месеца може да очаквате супер яки неща от нас двамата. Зависи от това с кое работиме, да, но мисля, че може да изкараме българската музика на едно ново ниво. О, аз вярвах във вас през цялото време. Гледах няколко лайфа с вас, бяхте жестоки момчета. Липсва ли ви времето в предаването? Ами, липсва и по някакъв начин, но не усещам невероятната липса, защото това беше просто един етап, през който ние се учихме едва ли не как да се държиме на сцена и изобщо... Какво, да си докажем пред себе си, че можем нещо и да си развием все повече способностите, които имаме и таланта, който Бог ни е дал, така че мисля, че не е голяма загуба, дори че не спечелихме. Смисъл, ако човек има мечти и се стара и се бори те да станат реалност, рано или късно всичко се случва. Аз мисля, че вие спечелихте много сърца, много хора, вие спечелихте страшно много хора. Те се надяваха с вас, припяваха си с вас, кефеха се на всичко, което правите. Все още ни срещу хора по лицата и вика, сутри събуждаме и заспиваме с вашите песни. А те са просто някакви кавари, нали, но дано скоро да стане и с нашите песни така. Жестоко. Какво мислиш за ивента вътре? Ами аз лично дойдох най-вече заради Марти Джи, понеже сме си приятелчета с него, да го подкрепя по някакъв начин. А за клубния живот в България няколко думи? Напълно не го подкрепям. Много е долу. Не, че съм разбирач, просто правя сравнение с по принципа съвременните клубове в чужбина и тук почти има 1-2 клуба сигурно в България, които могат да сравняват на някакво световно ниво в шоуто. Момчета, чакаме вие да изведете клубния живот на ниво, което ни трябва. Много ти благодаря. С огромно нетърпение чакам нещо от вас.